Специален поздрав за Емир Принца от неговия баща Венци и чичо му Валери. Този поздрав е направен за Емир Принца от неговия баща Венци и чичо му Валери. За шефа на семейството да бъде благословен от неговия баща Венци и неговия чичо Валери, който казва, че ще бъдат винаги до него и до своите деца. И нека днес празнува, нека цялото семейство се събере, нека щастие и здраве винаги да има в неговото сърце. Емир Принца, този ден е твой, нека късметът бъде с теб, а баща ти Венци и чичо ти Валери винаги да са до теб. Днес е специален ден, ден изпълнен с много красота, защото празнува Емир Принца с най-близките хора до него. Нека всяка негова мечта да стане реалност някой ден, нека има много успехи и животът му да бъде благословен. И нека днес празнува, нека цялото семейство се събере, нека щастие и здраве винаги да има в неговото сърце. Емир Принца, този ден е твой, нека късметът бъде с теб, а баща ти Венци и чичо ти Валери винаги да са до теб. И да му е честит подаръка за рождения му ден. БМВ-6, подарък специален за един човек специален. Нека с него да пътува към мечтите си без страх, нека всеки път по пътя го очаква само успех. Този поздрав е направен за Емир Принца от неговия баща Венци и чичо му Валери. За шефа на семейството да бъде благословен от неговия баща Венци и неговия чичо Валери, който казва, че ще бъдат винаги до него и до своите деца. И да му е честит подаръка за рождения му ден. Емир Принца, честит рожден ден, нека здраве, щастие и любов да бъдат винаги с теб. Този поздрав е направен за Емир Принца от неговия баща Венци и чичо му Валери. За шефа на семейството да бъде благословен от неговия баща Венци и неговия чичо Валери, който казва, че ще бъдат винаги до него и до своите деца. И да му е честит подаръка за рождения му ден. БМВ-6, Емир Принца, честит рожден ден.